Здравейте, твичери! Днес ще правим първото състезание на Гьола в Герман. Golden Catch Cup! След това ще има и Twitch фишинско състезание. В момента сме се събрали около 50 човека състезатели и сега ще видите какво се случва тук. Айде сега да видим какво е настроението при участниците. Как е, Павка? С колко въдици си ти, бе, брат? Минималното количество. Минимума? Yeah. Има хора с по 5 въдици. Yeah. Ще ги убиваш ли днеска? Ще видим. Добре. А, е, драго ми да те видя. Ще ги убиваш ли, бе? Естествено. Чакаме те 100 човека, бе, Кокич. Какво направя? На работа бях до сега. Състезанието започва, колко дойде. Трябваше да участваш. Най-добрия. Аз само Крас искам да бия, човек. Само Крас. Толкова ми е лесно. Колега блогер, какво става? Кога ще правим клип с тебе? Кога кажеш, айде да днеска да се излагаме малко. А. Не е моето много това, ама. Кое е състезанието ли? Е как бе? Трябва да се пробва всичко. Да, пробвай. Абонирайте се за канала му, а той е... Миронте Фишинг, да му дадем 300 абоната ЕСА. Ай! Благодаря. Тие как сте, колеги, тук? Първо място и второ място. Това са много тежки съотборници, тие са местни. Не знам как се справят състезателите. Тя първо състезание имам, хората за мес, тук германци са и двамата. Ники, как са твоите момчета? Ето ги, бе, той си. Местните убийци. До вчера времето беше топ, сега имаме втора подметка. Това си клатушки българско производство, ти си ги правиш или ти ги боядисваш? Аз ги боядисвам, но ги още не ги правя. Да. Кой сектор си? Б18. Ей, гледай как е подредено тук, брат. Аз ако ти покажа моя куфър. Как е, бе, Краска? Гледай само, ти си с 20 въдици, бе, брат. Не мога си намерим клатчик. Това не мога си намериш, гледай тук аптека. Това, която исках да започне, не мога да я намеря. Ма почвай с нещо друго. Е, вие ли сте до къщичката? Е, внимайте, че това куче краде клатушки, въдици, всичко. Вчера един час редиха ленти, това мина през всички ленти. Шаро! Къде си, Линдзи? Абе, къде ни е кучката? Кучето е глухо и не чува като го викам. Успех, момче! Си. И с това ли ще обиже? Взех я за малкия, ама още не съм я пробвал. Човек, уникален кеф става въдичка. А. Уникален кеф. И бори рибите. Кажи. Това е много... Да, бе, тя е много еластична. Ако спечели състезанието с тази въдичка направо, ще нараниш много хора. Иди ли, бе, разбойник, защо развали секторите ти? Ела тук. Защо развали секторите? Опитахме се вчера да го хванем, да го заключиме в къщата, обаче малкия не се дал. Тръгвате към него и бяга веднага. За щастие вечерта имало буря и се е скрил. Ето, няма хващане, иначе да го бяхме хванали. Само да не предсакваш секторите. Пускат старта. Нагоре каква буря ще ни пере точно след 2 часа, просто не е истина. Как? Замина. Преместваме се, за да не пречиме на играчите. Идваме тука. Тук, помежду другото, също има доста риби. Е, в това, в края, особено като духне вятъра, ги събира тук. Да видим кой ще извади сега първата риба. Е, тук даже се врътна една зад. Оп, първата риба вече е извадена. Нашия Марти Южнопаркския хвана първата риба. Оп, и тук вече има една. Радвам се, че рибите тръгнаха и почнаха да са активни. Тък му се върнахме и един от малките участници, и той гребна и хвана риба. Един от най-малките участници на състезанието. Хващат се риби. Агов я пусна. Малкия гилби. Е, не, откачи му се, жалко, защото тази риба не се брои като се откачи. Това е много трагично, а всяка риба е важна. А, видиме сега какво става с данката. Оп, и тук се изпляска една. Браво, вътре в кепа. И близнашки хвана една. Ооо, и той тук са парцалите, брат. Крис, паднати се сектора с големите, брат. Тия парцали. Бах ти кита. Крис, тия не сме ги пускали ние, брато, тия са си от първите. Ама бах ти чудовище. Ще ме извиняваш. Леле. Абе, тая май най-голямата дет съм виждал до сега тук. Крис, помежду другото, следващата седмица е републиканското. Той води с 3 точки и реално до момента е пръв в класирането. Почти републикански шампион. Да му стискаме палци да стане републикански. Кристианчо хваща втора риба, запука ги. Лошото е, че тук в този край са се напили от старите риби, които са големи и не са точно за състезание. Ето го и най-малкият участник. А Радо направи 3 риби ли? 3 и 2 откачени. Да. Как е, тигър? Какво е? Не. Нямаш чукване ли? Ба, няма рио, собственик не е. Е, там са твоите, в края. Има 23 правила, как трябва да се поздравивате, Румъния изплясва на цигарата. Браво, тигър.
Добър си. Не беше. Ужас, ужас. А иначе верно, беше голяма рибата. Припаднах направо, се върголих на земята. Това не можа да издържа на напрежението. Фанах един толстолоп, ама го такова, откачих го. Кажи, бе! Да. Верно ли? Да. Толстолоп, тие са такива наследствени. Ама и големите риби са наследствени. Тие дед сме пускали, всички са малко. Седат си долу на дъното и нали? Закачихме вече. А всички ги търсят горе. Как ме би? Кой бе? Его! Ема. С две риби, би аз не рим. Ти къде ги ловиш в облаците? Той ще ги ловил на дъното. Търси ги по дъното. Да, защото няма ги отгоре. Не, не са отгоре, а тук да. Е 3 метра. Пробай от дъното и Кристиян и това другото момче са ги ловили долу на дъното. Пробай ги дъното, среден слой, те не са горе. Ко става, бе? Една рима победа. Браво, ма голяма? Е, а, ти поне си хванал читави. Успя ли да ковнеш? Ковнах една. Как е, майсторе? 0-0. Клатушките отново са във водата и сега да видим какво ще се случи. Има откосен толстолоп, останал от миналия път. Там увика едри риби. Сега ще видим тук какво става в този сектор. Ми е много интересно. Много малко от хората се ориентират, че е 3 метра и ловят долу на дъното. Повечето ловят горе и заради това имат тежки нули. Просто рибите са много, лъжат ги, че има отгоре риби и въртат отгоре. А рибите са долу или в долния, или в средния слой. Ето първата рибка е там. Това е Пенков, това е момчето, дето ми подари клатушката, мисля, че от тук не доскивам. Ча е сложил очилата. Това е Росен Пенков, той записа първата риба и те са дребнички. Там пак фанаха, това мисля, е Краси ли е това? Това е Радо. По розовия кеп ще го познаете, Радо е там и ги блъска. А той има три в първия манш, сега ще тупа в още един във втория. Ето там се хвана още една, значи почнаха да ги разпукват и тук. Старите риби, които са големи, са 200 кила, а има още 800 кила, които са нови. Спортни, странно защо в момента излизат предимно едри риби. Та, ето палка. Фана ли е? Пет риби си. На пепиното е на това пепино. Пет риби си откачат пред кепата. Кажи бе, ама стая ли? И стая с другото. Краската е две победи, другия път ще му пусна дънката. Стопра. Как е? Супер е. Успя ли я хванеш? Е, хванах, да. Две риби хванах миналия манш и бих. Много хубаво. Хубаво ли? Миши? Майстор. Майсторско. Да знаеш какво е. Абе, две минути преди края губи 2 на 0 и накрая фана две риби и го изравни. Ето най-малкият участник отново забил. Това означава, че възрастовата граница въобще няма значение. Доживяхме да го видим и взе. Браво, Румбакис! Ау, гледай го, бе! Изучи се, професионален. Научи се как се лови с кеп. Аз и румката не ползваме кеп и тук сме като набрана лоза. Гледай тук какво става. Грамна. Там фащат още една и краската загребва. Там на уния малките им бие гол след гол, ама нещо не мога да ги фанат. Плахо пипали. Много плахо. Нали? Много. А иначе има удари. Имаш ли? Не. Много удари има! Не. Къде е моя пусна на хмуката, бе? Къде е моя служителка? Е, нали знаеш, че имам водолаз тук? Да, да. Вукадинов ги качи. Казал съм му на кои сектори да ги качва Вукадинов. Радо за сам мачка. Кажи, бе. Две победи и една от Петко загуба. А, Петко го смазали. Петко губи се на риба. Не се на риба. А, колко на колко? 2-1. Ако се чуете къде може да намерите и други такива места, като платени водоеми, да разглеждате снимки на колеги, може да ги намерите в приложението Fish Surfing. Fish Surfing се сформира невероятно българско общество, където се споделят снимки всеки ден, такива, които ги няма във Facebook, които ги няма, кажи речи, никъде другаде, защото там няма коментари и избягват по този начин хейта. Може да лайквате снимките, може да пак да имате емотиконки, общо взето е подобно на Facebook с реагирането на снимките, но липсва хейта. Доста често влизаме в топ 9 в света, освен че има места, които може да видите, има и класация. Много често българи влизаме в топ 9, аз като амбасадор съм всеки път в топ 9, но има и много българи, които влизат там и посочват и тайните си места. Има карта както на диви водоеми, така и на платени водоеми. Така че може да си свалите приложението от App Store или от Android Store. Силно ви го препоръчвам. Там станахме голямо Twitch Fishing и Fish Surfing общество. Ще се радвам да ви видя там. Има и съобщения, може и да си пишем. Сега предстои и нова функция, в която може да качвате кратки видеа, нещо подобно като сторита и като Reels. Така че става все по-интересно. Най-ме кефи, че пичовете са яко надъхани, правят го с желание, хъс, инвестират всичките средства в развиване, в девелопмент на приложението, постоянно се апгрейдват и като им казвам разни коментари, ги отразяват и го апгрейдват. Това и най-важното е, че хората са рибари и го правят от сърце и душа. Именно за това ме кефи това приложение. Айде да видим кой какво лови. Мирон те заби от големите, брат. Тие не съм ги пускал аз. Да, тие са си наследство. Гледайте какво стана тук, бе. Тук стана мазал. Спа. 4.
Колко сте вие? Какъв ви е резултата? За него две за мен. Е, значи тук има риби. Вие на какво, на зелени? Аз съм на една хлебна. Много плахо пипа тия риби. Не, ми. На дъното са много стръвни. Падна гора, три риби става. Кажи. Една, една на край ме. А може да си три на едно ли? Три риби, брат, истина. Да. Поведох си. И? Ама вие не ползвате никакви дъни и воблери ли? Аз на дъното изтървах три. А-а. А, не, аз съм го пребрал. А. Стопчето да е вчера. Какво става? Бия. Биеш ли, бе? Бия. То малки опасен. Нямаш загуба до сега, така ли? Имам пара. Сега срещу кой си? Срещу Румен. Румбагис. Падна ти се световния шампион. Ти си взел дал, бе, моето момче. Какво е такова? Ай, Румка, бориш се за световната титла с близнашки. Давай за злато си. Те са, бе, от всекъде са ме напънали. Тук е ли? Горе ли са? Бе, не знам къде са въобще. Ако не знае колко риба има тук, ще ви да посувам собственик. Как ще плъв собственик, ако не знае колко риба. Е, това беше гадно, брат. Последната секунда и... Никак... Кепне, браво. Ама е, това трябваше да го стреляш от началото. Това ти е играта. Част от състезателите, които са тук, са участвали на световно първенство. Най-интересното е, че до момента води 13 годишно момче, което има най-много голям брой точки и мисля, че няма загуба. Дали ще стане така, че да бие 13 годишен всичките професионалисти. Ще е много интересно, ако това се случи. Ще се пашкат само старите риби. Много интересно. Само ступаници имам една малка, ама... Старите са е такива, да, 7-800. Сивен, ама и той... Ма не бе, там увъд само дребни, бе. Да, веслоноса беше е тук пред нас, той го удари, ама не се закачи. Да, бе. Беше се качил отгоре, да. Верно ли, бе? Да, бе, е тук беше. Мятайте тройки. Видяхте ли го, бе? Да го щипне. Ма голям ли беше? Голям е, сигурно е 4 кила, не знам, голям е. Стига, бе, аз не съм. Его, бе, колко фаща е веслонозно. Е, той с джиговите проводки за бяла риба, нормално. Е, мани го ти, не го гледай с джиговите проводки за бяла риба, той си знае какво прави. Виж, риба. Какво е това? Добър въпрос. Сивенче. Абе, бат, това прилича повече на клен, отколкото. Колко на пастъра. Виж, сивен е било. Та, не е какво взема, брат. Остана, бе, какво си закачил ти, бе, брат? Дау! От тия деца си, от тука. Сразу шока увъд само най-стари дери. То свърши манше, докато издърпаш тая. Не е важно да е свършил, важно да е изкараме. Нали? Да. Нема да се даде лес. А, не. Тя е спусена просто. Той краска, той е прирада. Той краси и не имаш никакъв шанс, бе. Тихо му придумаш нещо, братлей. Браво, браво, браво. Всичко топле. Ще го убия то. Ще го убия. Браво, краси. Браво, краси. Ма тая е някаква голема. Този път няма кам нищо, предния път изтърва. Ма ти верно, какво им каза и на момчето изтърва рибата заради те? Минус точки. Кажи колко да му свалват заплатата за тази риба. Иване, защо спря? Да, ще я взем за вкъщи. Сега ще ти я мерна на кантара. Ще я кепне стиган. На тоя воблер, де ти казах ли? Само победи ли си? Имам загуба. Браво. Много, много, много. И сега ли? И сега. Имам две равенства с риби, едното е с крас и нямам загуба. Да, супер, и супер. И нямам равенство беше. Да, да. Супер, успех. Какво става? Успя ли да хванеш? Две победи имам. Браво, бе. Миронте, 50 абоната за тая риба за Миронте фишинг. Минимум. Три точки. За първи път на състезание направо ги смаза. Седем. Седем риби ли? Браво е! Аз тял ден не съм фанат. Ти с колко си? С кой си в бокс? Така ли ще стане? Аз се радвам. Само бой! То няма стигане, бе. Това е рекорд. Ти колко фана? Пет. Кажи, бе. Имаме трофей. Ей, ти ако удариш веслоноса, направо те правя първи. Момчета! Стана тя, хват, стана! Трофейната пастърва е тук! Майко, дръж, дръж, дръж! Трофейната пастърва! А, не! Аре, кокичи, без това не ловиш! Ставай! Ставай тук, че сме закачили товарния влак! Какво е това? Няма удържане, не знам. Може би е тустолоп или веслонос. Веслоноса ли е? Кажи честно, че от два веслоноса ще панеш един. А ти с Естер ли си с бос? Естера, да. 0-11. Край, замира!
Тулупче, тулупче. Спраскали? Много го напъна. Ами? Е, верно от причините, поради която никога няма да сложа нещо различно от плетеняк. Що? Защото това е Естер ли? Естер, да. Гърми като пиратка. Ма верно гръмна. Да навръщаме, а? Да навръщаме, или? За вечера. Тя от кого изхапана? Това се е станало? Това е корморан. Курморан ли бе? Я дай да разгледам това. Това или кучето, или лисицата, или някой корморания е зачатка. Какво? Лисицата? Защото да, ето, ето, ето от лисицата, братле, виж. Двата зъба от тук и един от тук. Точно на лисица. А? Тебнат ги, е тук. Е тук вечерта излизат по брега. Да, е това са. Къде път ти 2 кила риба? Е, това влезна от кепа, е там си убит. Смет ли това? Е, ма тази е страшна буца, бе. Това ми е трета така, не. Даже по-лен. Е, тук битката на титаните за една риба. Краската. Колко го прокълна, иначе щеше да го бие. Е, сега как му скъса. Да, и как кълне то малкия. Няма бе, няма бе, сега ще ти клъвна. Краси, до сега те оставих да хванеш, ама... Това фащам аз и да си приключваме матч. Арай, Краска, анулирай го това, че само дубна. Мене така върви, последните 3 секунди извади. Чакай, Краси, чакай, стой малко. Умсла, бей, бе! Бед не огьова. Я да видим сега. 1, 2, 3, 4, 6, 10, 11 риби! Кажи, бе, Миром те фишинг фана 7 риби. За един път, бе. Аз си не можем, бе. Колко риби има? Човека го снимайте с кеп, че повече няма да го видите с кеп. Повече да искам да барам кеп. Ти трябва да тренираш, бе, момче. Най-много риби имаме хванатина. Ей това, Мирон те фишинг, абонирайте се за канала, ето малка тайна от него. 7 риби, 7. 7, няма друг такъв в момента, който да извадя 7 риби. Сега ще пристъпим към тегли на жребия за полуфинали. Първия полуфинал в боксове номер 7 и 8. Мартин Ангов. Мартин е срещу Кристиан Близнаш. Айде сега! Втория полуфинал ще се проведе в боксове номер 21 и 22. Валентин Манолов срещу Антон Велинов. 3, 2, 1. 20 минути. Такова напрежение до сега не е имало. Все едно се гледа тенис, оттам са затишили, имат всичките състезатели, гледат Близнашки и Мартин. Близнашки от Twitch Fishing отбора, Мартинчо ми от Южнопарската шкота беше в първия клип, който взе Twitch Fishing Box безплатен в Южния парк. Интересно. Браво! Тапик на бетона. Знаеш ли една риба? 5, 4, 3, 2, 1. Победител от полуфинала, Кристиан Близнашки. Имаме тази снимане на две места. Нашко е яко. Кой на финал, бе? Човека за штукарката ли? Финала, Кристиан Близнашки в 17-ти бокс, срещу Антон Велинов в 18-ти бокс. За трето място, Мартин Ангов в 13-ти бокс, срещу Валентин Манолов в 14-ти бокс. Не си ял. Амо се рано, амо се рано. Ей, знаеш какво смятаме, не е много. Мате, не знам какво. Къде сте много? Състезател, кой император, какво ми прави, мате? Не удари. Не удари, да. Пасия. Други са ли не са бори? Е, аз не съм видял нищо. Не удари, не удари. Аз си това бате е национално. Спаси рибата. Не гледа търпариш моето момче, не гледай хватка. Момка, имаш контра. Той как имаш контра, моли се да избие до края на мяча, защото ще проверим. Не, ама да ти ще да поиска се прашка. Бате, аз забрави да смачка. Браво, браво! Давай, давай! Давай, давай! Това е си друга.
Една, две. Ами още не изходим. Крисо, тази ти удари 3-4 пъти. Да. Гледай. Така го обърнал от мен на номер 2 на 2. И сега вече всяка риба е решаваща. Ако станат на туз, пише още по-интересно. Смяна! Успорван матч 2 на 2 тука за финала. Видаме какво се случи сега. Това е решаващия. Една точка от смяна на риба. А лутата в големите му се пъдна. Туз до лоб. Риболова протече по-слабо от очакваното. Хващаха се по-малко риби, по една, по две, по три на манш. Основно на дъното на по-тежки клатушки, предимно ярки цветове, на бавно водене и така. На това заложих аз. Сега ще ви покажа някои от любимите ми модели на мен на Golden Catch. Вот тая за миналата година се оказа бестселър в Twitch Fishing Shop-а. Цена, качество, много приятен вариант. И другия любим мой модел е Инквизитора. За штука, другата ми е за лайт, тая е за штука. Бели риби, много добра въдица. Пак цена, качество, една от добрите въдици и е супер екстра фаст. Това са двата модела, които ми допадат най-много на мен. Това им е високия клас, с него не съм боравил и не мога да кажа. Ето и е тая. Това вече са ендорфин, това са високите класове, тях още не съм ги пробвал, но тази година ще ги тествам и тях. Обаче за волчето гарантирам, вече много хора са доволни от него, даже мисля, че тук и на състезанието има от него. После ще може да ги разгледат всичките тия въдици. Да обявим победителите в турнира след провеждането на финалните плей-офи. Специално за покания да се вземе наградата четвъртия в класирането Мартин Ангов, който направи страхотно представяне за възрастта си. На трето място с победа в правилния в малкия финал се класира Валентин Манолов. На второ място се класира Антон Велимов. Браво! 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 Това е без алкохолно, бе! Тебе това, кое стезание ти е подред? Е, вече не знам точно, по-малко от 10. На косъм се размина, ако не се беше паднал с Кристиян. Другия път, по-големи уроки. Добре, ай, за кой път си на състезанието? Тая година за първи. За първи път? Да. И за третото място? Може и по-добре, но... Може и по-добре, нали? Имаш ли шанс? Кои ти бяха успешните примамки? Яре ти фреш. Яре ти фреш. Колко грама? 24. Издай цвета, бе. Не издава цвета. Чай, Сана. На второто място и почти първо, почти сигурно първо тебе, коя ти беше успешната клад? Дона някаква. Дона? Неква дона. Ма и той е неква дона, ма и никой не казва цветове. Не ги разбирам, бе, брат. Не ги разбираш ли? Е, как си тука на второ? Еми, просто си ги мога, бе. Така, бе, така, бе, така, бе. Тая го видя. Кристиане, ще ставаш ли републикански? Следващата седмица ще видим, надявам се, да. Айде, да ти носа ли купчето и там, ако нямате купчето, да, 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 да. Направо си го пренесете така. Кои ти бяха успешните примамки на тебе? Дона 2.5 и Вал Кейн Шейла. Друго? Воблери? Не? Не, воблери не искам. От дъното? На Tap Dancer хванах една. Да. На Джекал и това е, а само на тези. А според тебе стана първи? Еми, постоянство. Беше по-добърът, постоянство и опит. Постоянство и опит. Да. А ти на колко години си? На 17. Е, това е. Има опит, но има опит. Има опит, да. Браво, ево. От 2 на 2, 4 на 2.
и психика най-вече. Как се стори състезанието в България и как ги правите в Украйна? Защото там сигурно мащаба е много по-голям. Кампания Golden Cage една година на българския пазар. Да. Нашата цел сега да повече хора да узнаят за кампания Golden Cage, защото Украйна повече от 20 години и много хора знаят за тази кампания. В нашата кампания много спортсмени участват. Състезатели, да, в големи състезания. Участват и в състезания, и своя опит дават на производство на, да, на продукти, дават, да, на разработка. Опит, как да разработвате разработват нови продукти. И от... Кой разработи Волт? Волта ме интересува, защото той ми е любим от серията цена качество. Там различни състезатели, да. Да, там не е един човек, там... Да, се... Интересно как постигнахте, но... такава цена за това качество. Не мога да кажа, това нашия секрет да бъде. Да, или с огромни количества. Колко човека събирате там на състезание? На едно състезание? Когато правили в Украйна състезание, то в нашето състезание имало по 100 човека, по 120. Но там правили само състезания за хищна риба. Ние сме от Одеса и в Одеса няма водоеми за пастърва. Да. Пастърва има само в Карпати или може на север към Киев. Там, да, може да бъде по-студено. В Одеса ние правили състезания за пастърва. Това е първия път. Мисля, що получих се. Хареса ли да, ти на тебе? Да. Как? Аз смятам, че мина перфектно състезанието. 48 състезателя. Елита на пастърловия риболов, на ерия риболова в България. Не мога да си представя, че можеше да мине по-добре. Страхотен млад състезател го спечели. Да, на 17 години. На 17 години. Това просто е бъдещето на националния отбор. Като си има предвид, че състезатели, които са участвали на световното, бяха тук и участваха и тук. Да, да, да. Бившият републикански шампион от миналата година също участва. Да. Изобщо много добри получи състезатели. Получи се интересно, рибите бяха трудни. Те, защото и водоема е по-различен от тия, на който се свикне. Най-якото е, че хората не познават водоема. За първ път ловят и наистина нямаше гол след гол, а трябваше да се покаже истинско майсторство и да си покажат всичките пенизи. Ние пък показахме нашите въдици на Golden Catch, да, всичко, което имаме, което можем да предложим на българските клиенти, и мисля, че всички състезатели много добре приеха. Мене ми направи впечатление тази новата, която още не е излезнала в производство, пастървата с Fuji макародържач. Кога ще излия, защото тя е перфектна за ерия риболов? Аз мисля, що на следващата година уже ще бъде на ринка. За следващия сезон. Да, се казва Jade, да, Golden Cage Jade. Сега финалните тестове прохожда и след това се започва. Ако излезе на тая цена, която ти ми каза, това ще убият. Да. С Fuji следващата година Golden Cage Jade, новия Volt, новия бестселър. С Fuji макародържач. С Fuji макародържач. Обещано. Ми радвам се. Мен състезанието също ми хареса, защото това е моето първо състезание, както и вашето. И опитахме се, направихме го по най-добрия начин. Да се надяваме, че и на хората им е харесало и сега ще гледат. Стана топ и ще има и следващото. Ай, драго ми беше. Очаквайте следващото състезание, защото ще бъде още по-брутално от това, с различни правила. Ай! Твичери, в twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!